1976 година, разцъфнала съкровенните надежди на поробените българи за свобода и правда. Ден след ден все повече озрявал и се оформял плодът на апостолското дело. Народът се подготвял за масово въоръжено въстание. Революционният комитет в Копривщица, ръководен от своя енергичен председател Тодор Кабрешов, развивал особено интензивна и резултатна дейност. Подобно било положението и в Панагюрище, Клисура, Батак, Перущица и други. Революционният подем събудил надежди, но и стреснал и оплашил малодушните. Намерили се и предатели, които уведомили османската власт за предстоящия бунтовен взрив. Зловещият кърсердарин Нечипага, начело на код на отряд конни жандарми.